Един от най-амбициозните и уверени кандидати за Music Idol е 18-годишният Деян Дженков. Футбол е половината ми живот, музиката е другата половина. Докато във футбола Деян няма сериозни успехи, то музикалната сцена му носи награди от различни конкурси в България и чужбина. Причината, поради която прекъснах футбола, беше, че просто мисля, че в музиката съм по-добър. Занимавам се с музика вече от 6-7 години. Вече нямам никакви притеснения, когато влизам на сцена, но когато бях 5-ти клас, първата ми концертна изява, си спомням, че беше пълен провал. Притесняваш ли се, ме? Ами, нормално се притеснявам. Все пак съм от такъв голям световен формат и няма как. Преди да влезеш, аз казах, че ти ще пееш много хубаво, не знам защо така си помислих. Само мога да ви благодаря, да ви продава доверието. Ами, айде да видим сега какво ще стане. See, I was on the verge of breaking down. Sometimes silence can seem so loud. There are miracles in life I must achieve. But first I know it starts inside of me. Oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. Добре, добре. Мишко е бленда, обаче толкова неритмично. Къде бързаш? Не, ти изяждаш всички паузи между фрази. Трамвая ще чака. Ако си тъптуваш, не знам какво ще стане. Айде да чуем другата песен, постарай се да внимаваш за... Според мен си неритмичен, природно, което е неспасяемо, но нека да чуем, дано греша. Можеш да държиш тонове? Да, но просто съм тази спотка. Ти тръгваш с дъжда, пуст без теб дома, аз не плача. Ти болка и тъга в мене остани, в моя живот към пропаст сякаш вървя и нежна смърт от любов за вас. Край. Фатално неритмичен си. Имаш хубава бленда, аз съм интересен. Аз съм не. Но това е неспасяемо, което не мисля, че не можеш да го правиш, а това е просто даденост. Обаче аз съм не. Вие, девойки. Толкова вярвах в теб. Супа. И мен много ми хареса блендата. Много обаче тембъра, обаче... Много хубава бленда е. Така се чувства, усещам фразите. Да. А той ги лепи една след друга фразичка, нещо. Въобще не мога да търсих някаква, да намеря някакъв център, нещо, някаква логика. Нищо не става. Не съм разочарован, аз вярвам в собствените възможности. И вярвам, че става много голяма звезда.